И Коста, гайс, днеска отново ще играем в Brawl Stars. Само че ще играем с един приятел, който е на планета. И има почти всички герои без кейс. Затова нека да го подкрепим. И в коментарите напишете хаштаг Юлян. Но въпреки че е про, сега ще ви кажа една тайна. Миналия път загубих около 10 купи заради него. Нищо. Нищо да е, ама както и да е. Сега чакаме да ми заради отново, защото играта знае, че записвам. И когато записвам, нарочно сега Айде бе! Hey, wait for me! no. Как не мога живе? Ето го и до него. Ето го и него. Чакайте да го видим профила. Вижте му профила, моля. Вижте му профила само. Го спотнат. Всички герои. Няма да умираме. Ако умрем, не знам. Нямам право да си ползвам супера, между другото. Това е малко трудно. Как загубихме? 7 купи. Не. Дуо. Ще цъкаме дуо. Дуо. Няма да играме с футбол. Искам дуо. Не така, бе. Така. Какво ще ми стане толкова да не бубе? Голям не виждаваме, хора. Значи аз искам на дуо, той пуска футбол. Чакайте нещо за това. Няма паса, но е за паса. Просто бягай. Просто бягай.
И айде, чао!